Здравейте! Тъй като вече получихме писмата, уведомителните писма от сайта Сила на ДФЗ с разликите спрямо допустимия слой, а нямаме къде да видим какъв е актуалният допустимия слой към момента от официалния сайт Сила на ДФЗ. В него все още е стария допустим слой от миналата година. Ще покажа как да си качите новия слой. Влизаме в ДФЗ на БГ. ДФЗ БГ. Сайт на Държавен фонд земеделие. Тук вляво има линк площи допустими за подпомагане, който ни препраща към някакво FTP. В този FTP са всички области. Аз за Лодец съм направил. Ще направя сега да кажем за Ямбол. Ето на 17 декември е качена информацията. Тим в Ямбол. Ето го архива от миналите години. Его слоя площ допустими за подпомагане PDP, качен на 17 декември. Ето го и zip файла, който е с информацията за цялата област. Изтеглям го този файл. Става бързо, защото е 9 мегабайта само. И отваряме една програмка, трябва да се инсталирате тази програмка. Global Mapper, която обръща, ще ни направи файла четим за Google Earth, да можем да се окачим. В Google Earth, където снимките са актуални, а не преди 5 години, както в Сила на ДФЗ. Върху стара информация. Google Earth са тази годишни. Тъй, значи изтеглихме файла. Изтеглихме файла е тук. Не, още не сме го изтеглили. Отворили са Global Mapper, отворили са. Отваря се още. Тъй, малко по-тежичък. Тъй, след като го отворим, виждаме файла къде е изтеглен, показване в папка. Добре, къде е точно. Хайде. Какво се замисли? Покажи ми къде си. Бе, изтеглени файлове, къде е. Та, с Global Mapper отиваме да отворим. Той е zip файл, архивиран. Мисля, че shape му се казва, не съм много запознат с shape файловете. Отваряме го този файл от тук. Казвам ви къде са изтеглените файлове. Този файл беше ямбулски някакъв. Ето го, да. На 19 декември 9.40 е изтеглен файла. Маркираме го и го отваряме с тази програмка. И ето го цялото ямбулско, на ямбулска област землище. От тук казваме този файл да бъде съхранен в вид, не да съхранен, а експорт, да го експортнем в вид за ползване от Google Earth. А за да се ползва от Google Earth, трябва да бъде в web формат. Ето ги web форматите. От многото web формати, то подразбиране си е KML, KMZ. Значи, този формат е четим от Google Earth. После с стоявич, че можем да го качим на Google Earth и да си го ползваме. Ето готов е файла. Тук е нещо важно. Ако ви изместим файла някъде в Америка или в Австралия го прати, от тук ще трябва да се оправят настройките. Но по-добре не ги бутайте по подразбиране са си нашите. Файла си е точно на място, където трябва да бъде. Там казваме ОК. И пита къде да го запомним. Аз го запомням в земи 20-та, ще го кръстим Ямбол. Ямбол. Ами, готово файла е. В момента са експорта. На мен ми отне доста часове, докато я разуча тази програмка и да което успея да си правя файловете, затова споделям с вас как става лесно и бързо, след като знаеш какво правиш. Не си трошите главите като мен. Тъй, файлът е готов.
за да го ползваме вече. Махаме. А ето къде покажа разликата. Значи това е част от ловешкото землище. Това е стария допустим слой 2019 с лилавото, а с жълтото е новия допустим слой 2020 от този ден, който е качен. Вижте, че има леки разлики, които не са никак леки. Нали? Вижда се разликата. Жълтото е новия слой. Така, ето я вкарано допустимия слой. Тъй, и сега махам ги моите неща и показвам как качваме Yambl. Файл, отваряне и отиваме там, където сме съхранили. Тук някакви грешки ми изкарва. Отиваме да дръпнем Yambl. Ето Yambl. Там отвори и следа, като е отдалече, като заради целият файл много тежко почва да работи. Голяма област, голяма. Ето, спираме го да не се отдалечава много. Чакава компютър по-слабичък. Отиваме към Yambl. Оле Боже, аз няма мога да намеря. А, ето. Ето качене. А това, това е Ямболско землище, не знам къде точно е тия бели камъни, ще наближим. С черни линии, може с дясна копче на мишката. Отивате на свойства и да смените цвета, какъвто ви е харесва да е по-ярък, може да го кръсти някак. По друго име да го смените, а цвета го сменяйте. От тук. Направим примерно зелен. Yambl. Да е видно. Ето това е. И след това при затваряне на Google Earth му давате съхрани новия слой, за да се остане на запазване, иначе се изтрива и трябва много да окачвате. Запазване. И вече Yambl. Ами по този начин друг град искате. Благодаря ви и до скоро.